90% от добавките съдържат много по-малко, отколкото пише на етикета. Тези 4 добавки са най-често засегнатите. Магнезия често се предлага в дози от 500 мг, но реалната бионаличност зависи от формата. Магнезиевият оксид, който се използва най-масово, има усвояемост под 4%, което означава, че почти нищо не получаваш. Омега-3 масните киселини често съдържат окислени мазнини и ниски нива на EPA и DHA, които дори не покриват минималната дневна доза. Витамин D често се рекламира в дози от 2000 единици, но реално в капсулите се намират по-малко от 1000. А ти си мислиш, че плащаш за 2000, но получаваш само 1000. При пробиотиците, ако не са посочени конкретни щамове, концентрации и метод на съхранение, живите бактерии рядко оцеляват до тънките черва и са напълно безполезни. Колагенът, ако не е хидролизиран и не е оказано дали е тип 1, 2 или 3, е просто скъп протеин без клиничен ефект върху ставите. Запази това видео, за да не си даваш парите за глупости.